И здравейте, хора! Сега ще играме игра, която аз не знам коя ще е, но сигурно ще е Roblox. Чакайте. Искате ли да? Добре. Това пак съм си аз, Бояна. Просто YouTube ще ми изтрие наскоро канала и са измислили са нова просто стия, където ми махна, където мам беше написал, че съм си на 9 и стана лошо. Ела ми тук. Малка пастичка. Ям. Те пък съм ти изпуснала, бе. Никой не може да мисли. Освен някой. Не се верете при мен. Хора, аз обичам да ям. Звяре. В капана му съм. Ела, че ми трябва. Не, 9 секунди, няма как да стана на 2000. Умрях. Да. Влизам в Roblox. Ще игра на безкрайната игра. Безкрайната игра. Какво говоря? И да, хора, този канал е нов, защото аз ви казах, изтриха ми го. Че съм била малка, всъщност не беше съвсем нещо. Не помня и аз. Че съм била малка и сега ми се трият всички видеа в канала и мама ми ги правеше на компютъра. Цял ден седеше компютъра вчера и сега почвам да ги качвам. Да. Ребе, лодинг, какъв ми е интернета? Какво? Аз съм Соник. Помощ! Вижте колко бъгава играта. Мамо, колко малко. Между другото, колко е? 25. Не! Помощ! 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 Ще се отвори ли
проклетата вратня. Не ми... Хора, извинявам се, че млъкна. Ключ. Хора, много се извинявам, че млъкнах. Просто, защото тук съм съсредоточена и... Да. Къде е то тъп ключ, бе? Ей, ключе. Не ми прави на инат. Тук съм пред публика. Право. Умен. Не, тъп. Ало? Веро. Чай, почна да мъстя. Дай се вратнят. Трябва да не поглеждам там. Малко се оплаших. Не. Какво да игра? То няма какво да игра. Любимата ми игра, като бях по-малка. Аз знам какво спре на тази игра. Аре бе, колело. Боже, колко бавно върти. Не, аз няма шанс. Хора, как не умирам? Пожелайте си да не умра. Моля ви, не умрях.
Хора, моля ви, абонирайте се за мен. Буквално имам един абонат. А на миналия ме канал имах 244. Обаче, нали, Google стана нарочно там. И вече нямам 244. А имам един от майка ми. По-точно не, от братовчетка. Защото ме съжали буквално от ако някой от миналия ми канал гледа това видео, да се отпише от този абонат и да се абонира за този канал. Моля ви. Напишете в коментарите да или не, ако съм го направила те. Раз, два, три, хич! Аз не знам даже как. Да. Да пишете в коментарите, ако не може не пишете. Аз ще разбера като си ги погледна. И да. Вие явно сте забелязали, че вече не качвам и сте се почудили защо, обаче аз сега ви казвам защо. Оле, майко! Така. Какво да правя? Бош. Опа. Извинявам. Ох, не, аз предавам, аз не мога да спечеля. Опа.
ли сте? Тук ли сте? Оле, боже, чакайте, че какъвто чуш номер, бе? Хора, какъвто е номер? Аз не познавам такъв номер. Па ще кажа на мама. Върчи. Ох, радвам се, че ми изтвори. Брат, кой беше този номер, бе? 42 и завършва на 30. Сигурно е Тани, но аз нея си написах. Давай, брат. Ами хора, ще седа и ще чакам състезание. Добре, между другото хора, аз верно мога да карам колело. Просто на игрите малко ми е кофти. Даже карам по-бързо. И ганна. Ами той няма какво да правя, освен да чакам състезание. Бе, опага мастер. Ай, си. Вот. Ох. Ще бия рекорд. Аз не печеля купи, ама гледайте колко съм бърза, аз съм по-бързо. Та ще се спали. Не! Що трябваше да летиш? Оле, поща четирцинка нема да бия. Аз като съм, гледайте, като съм единка, колко съм бърз. Ой, оле, боже, какво ми е. Да. Сега ще съм на второ място, защото тая ще е на първо. Едно. Така, давай. Вярвам в мен.
Давай, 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 давай. Видяхте ли я как летна? А ви казвам, та ще е на първо. Буквално ще отивам назад. Глейте. Опа. Малко бих рекорд. Уи. Аз как да ги наблюдавам? О. Аз влизам тук, хора. Опа! Ето това е просто. Не печелях нещо, обаче си победител. Хора, това е супер яко. Какво според тук? Къде да се? Петърно подскачаш. Не! Ко? Ужас. Бегай, бате. Уи. Аз си мисля, че това е. Опа, малко мах. Мамосто. Какво говоря към него, бе? Не. Ще види. Добре, първо отивам на второ. Любимото ми не... Колко съм бързо. Полудея. Ще полудея. Ще полудея. Ще полудея. Сега съм най-бавният червей на света. Ти? Не съм бавен. Толкова. Поне това мога да го мина. Лети самолет. Чакаме само състезание. Състезанието с колко минути ще? Фъркнах. Моята е попавна, yes. Опа, извинявам се, ако е някой от вас. Просто искам да получи. Абе, колко време? Маля, 24 минути. Да, ще поигра още малко и свършваме. Съжаление. Не знам. Вече ми е скучно.
Ох, не връщам се. Ами аз левкам. Ами хора са... Не ме интересува. Ами хора, това беше видео. Чао!